Така вече аз съм GamerCut.bg и не сега имам Hypixel. И линк в описанието има за този сервер Hypixel. Добре, само мисля да играем не едно от двете Survival Games или Blood Battle. Кое? Blood Battle. После може, ако има време. Survival Games. Освен хора, тук заредят или че заредят. Сега да изключвам матчес. Айде бе, тъгни. Yes, дай. Едно. Един човек. Как се доближава. What? Айде. What thing? Добре, да започваме сега какво ще е и да съм слънце ли е? Чай хубаво се върна са. Да видите хубаво от начало, аз така ще помислих слънце. Гледай, то почна. Слънце, да. Добре, окей. Давай. Имам такова идея слънце. Окей. Дай. Добре. Супер. Той няма да се напълни място сигурно. Защото слънцето лесно направени, пък другите трудно дали може да знаят кой да съм. Аз така че мислих, исках да повеля. Добре, отискаш му направя, да не забравя хора. 4, колкото? 4, 5. 2, 3, 4, 5. Опс. Имам страхотна идея. Ей, 3, 4, 5. Добре. 3, 4, 5, окей. 2, 3, 4, 5. Ще добро. Другите може да не се сетят такива, да не бъдат с... Да, е такива. Такова слънце. Искам да... Такива са извичи, да. Няма сетя. Може да победим, времето минава, мамо. Шетинг. Не, това вече не е. Да, така ще е. Не. Така не е хубаво, бе. Това може... Може да стане добро. Да. Ско. Добре. Искам да видя противниците си. Толкова направо бе, то гностия. Поне че виждам до мене може да не спечели. Ето. То може да спечели дете до мен, ма моето е яко, що да не е. Им гледах ли хората седят? Гледай. Та седи. Не. Аз съм готов. Може и да победя, yes. Яко е. Яко е, нали, отдалеч се вижда. Не съм вижда по-хубаво. Не. Отгоре е яко е така. Тук, най-много е тук и тук са яки. Без 50 секунди аз съм готов. Чай да осветя. Миглите.
Така ще е по-добре ли? Не. О, не. Няма проблем, бе. Гони. Самаха за 5 секунди. Окей. Ой, изтъмня се. Да, това е хубаво. Окей, може и това да види, не знам. Не е точно такова слънцето, но окей, му давам. Какво е това е? Не ми харесва. Пулп. Не е много яко. Аз кой харесва, не знам. Той ти си направил. Гледай то. Браво него, браво супер пулп. Това е едно сложил и това е. Колко гледа толкова, не знам. Бах си. Добре. Пулп дам. Пак изглежда нещо. Не знам кое има. Пак горе-долу. Добре. Тази сума е тази до мен, где гледах. Нищо не е направила тази. Тази сума. Чакай. Да, Херобрайн Гърл беше така. Това може и... Айде, окей, му дам. Хубаво е нещо. Опиш нещо, ма... Той свали времето. Добре. Пулп, може би. Не знам кое е това. Добре. Обаче трябва да сложи да е такива, бе, човек. Окей, ти дам. Трябва да се сложи такива. Го моето. Дуби. Е. Моето красиво слънце. Не, моето нещо не е хубаво. Едва ще победя. Ами това не е точно така, така че му дам пулп. Не е точно така слънцето. Искам да кажа. Поне какво да дам. Добре. Добре. Няма такова нещо. Планчевата система. Точно такова. Пулп му дам. И то да е. Пулп и то. Супер пулп е това. Какво е? С червено. Така. Това му дам пулп, защото им отзад. Страните има пак. What? Какво? Победих! Хора, победих! Хора, победих! Ей! Знаех си, аз слънцето ми е моята сила. Сега нека да излезем и да играем Survival Games. Победих, хора, yes. Аз знаех, не бяха много хубави. Мислех, че имаше едно хубаво. Помислех, че него ще победим, моето наистина беше хубаво. Сериозно, наистина беше. Свърши това програми. Вече почва да отреждам. Това да изиграем и това ще е 100 клип. Супер. Окей, добре. Едно. Абсолютно празно. Чайч. Как? Да. Чай, тук не може да седи. Майче си. Аз нямам гащи, нали? Да. И ти... Какво е това? Той ми са пълни, бе. Бък. Или може... Да не можеш, не. Трябва да изчезвам. Не е хубаво да стоя до спауна. И ходи си. Как победих на Blood Battle, сериозно, моето слънце беше хубаво нещо.
знам какво да ги взема, защото... Той съм да ме е пълно. Често вече се рефилнаха. Има други работи. Или много... Yes! Хубаво се рефилнаха. Айде! Няма нищо. Няма нищо. Ей, тук има. Yes! Кога мога да стреляме от 10 стрели? Yes! Хубаво се рефилнах. Пак да се рефилна след малко. След нам тъй. Той не ми се смея, не ми се гънка в... Той не ма вия това. Ами ще ма би. Оу. Я, убил го. Може би нещо не е бък. Само че се скрия тук. Това ми се пълни само това. Не, той е бъгадия. Хакер. Еми хора, това ще е освен. Скин дядо Коледа. Освен това ще е този епизод. Ще си филма следващия. Разбрах, няма как беге. Следващия клип и чао.